Не намери скрудайвера в самата къща неговата ми. Аз се помня от стрима, къде беше тъпия скрудайвер. На нейронък не помня. Става. Харесвам и артстайл, аз харесвам артстайл игри. Аз доста харесвам артстайл игри. Искаш да кажеш пиксел Пиксел арт, игри? пиксел арт. Е. Аз съм окей с пиксел арт, нямам Как се против. усмихва? Кой се усмихва? Я. Доста се усмихваш. Май, това Бони ли е злати? Кой трябва да топич реално от лора? От самия лор? Откъде да знам, аз дори не съм довършил Или някой друг дори трябва, не съм довършил играта, виса. Единственото нещо, което мога да ти кажа сега за тия 2 дена, където съм разбрал, е, че имаше една книга, която споменаваше Time Traveling Pulpit, което е това очевидно. Очевидно сме пътували и в бъдещето през този Pulpit. По-скоро миналото, защото ти се връщаш кога пицарията е работила назад. 20-30 години. Не. Wait, Връща се назад, значи аз не съм разбрал нещо правилно, защото в това, което аз таковах е, че тия му викат на моя яка тениска Back to the Future. Това е доста ретро и моя казва не, този филм излезе преди 3 седмици, какво говорят тия. Кой да, имаше някаква простотия, сета. Което мен ме кара да си мисля, че очевидно сме в бъдещето. В обикновения свят аркадните машини не работят, което значи, че са се струшили. А тук са чисто нови, което значи, че тук си е строен това и тъма не направен. Но ти трябва да разбереш, че Фонгай в FNAF 2 казва, че ще вземат стари аниматроници, за да таковат стара изоставена пицария. За да му направят не знам, може, не знам. Но сега тук идва и моето нещо. Аз мисля, че тези аниматроници, мисля, че това е по-назад. Защото... Защото... не мисля, че това е FNAF 1 пицарията. Просто няма това. Не, просто... Чил? Чил с тия ambient саундовете, момче. Please. Окей, anyway, така се да... тук много се обърквам, не знам какво трябва да направиш. Трябва да... чакай сега да повторите. Имам... Why would anyone want to look like this thing? Sketchbook. Трябва с нещо да направя distraction. Въпросът е с какво мога да направя distraction. Photo of Oswald. Кой the fuck е това? A photo of me that always keeps me. Who the fuck is this nigga? Аз взех портфейла. И играта ми каза, че не мога да купа с портфейла, с парите на баща ми, експлозивките от оня. Не, оня не иска пари, искаше друг айтем, който ти получаваш в училището. Фак, заболема стомаха. Ай, карамба. Как мога да направя нещо с тия топки? Боус. Цъкам конфърм, не става нищо. Really? Забравя съм малко контролите, малко са странни контролите, 1 и 3 за навигиране в менюто, което е много странно. Wait, go distraction. I was expecting the chicken to steal my lunch, but... да, това е... Chicken ми открада фъканата... Трябва ти храна, мисля, или някаква простотия. Whatever, it's fine. Don't worry, не спойвай сега. I'm talking Рацха. Рац ли? Тъпия, Windows ли ти... от мене. Yeah, it's taking forever to get my pizza and this place is so gross, I bet it's crawling with rats. Ще забавя малко, момче. Трябва да ударя на WC пауза, защото стомаха ме убива. Я ще намеря мишка през това време. Шърли... Мога да направя нещо от тия. Електрогън! Smells good to go to hook out the tokens system for unlimited play. Looks like there's still tickets there too. I'm glad I forged that politics over the years. Shoot the space balls. Wait. Окей, чакай.
AT to rotate, space to shoot. So fucking garbage at this, what? Wait. Looks like I need to get more tickets. No way. Oh my god, това е толкова трудно. Не. 3700, fuck me. Това не беше that bad, I guess. Това съм по-добре.
Какво пропуснах? Правиш тази игра. Правя машините. Yeah. На едната направих 3000 и нещо скоро, на другата на тази сега ми е първет. Най-много има много досадни контроли, затова не я играх след като направих 3000 и нещо, въпреки че може и повече. Просто много време отнема да се играе тази игра и много това аз искам да факт да продължа с мен историята, не знам. Ако съм Марко Пляж ще кажа... За ачивмента ли ще такова всички? Сериозно ли бе? Не, аз дори не знам за какво се правят тия неща. Има ачивмент, мисля. Съм или почти така. сигурен, че отключваш нещо като ги направи. Къде? Weight resistance. За машини са. А? Давам ти, бози. Че не съм си пръшко е първо. Но окей. Това малко ли е? Ау! New music unlocked. Да, някакви мюзики и такива штуки. I guess 11 е файн на това. What about you? Only free door for Freddy Fazbear's Pizza Kid Factory. Може би си прав, че ние сме от бъдещето. Wait. Аз съм конфюзнат. Тая игра винаги е много конфюзната, когато стане въпрос за... Защото играта не знае какво иска да бъде. И си разпилява лора. Това става проблем с таймлайна, по принцип, ама... Аз им чувствам, че се знае къде е всичко в таймлайна, просто те не го репрезентират. Те нали се опитват да го направят така, че трябва да мислиш, ама в това да го правят, че да трябва да мислиш, става толкова confusion. What the fuck? Yeah. WASD to move. Wait, what? Чакай. What? WASD to... Wait, аз кой съм? Жените ли трябва да изнасилят? Излежки. Не трябва да ги спасиш. Ой, да, видях го. He is coming. Кой знае ли са къде съм? Мисля, че обикаля рандъмли. Сигурно сме знае къде съм, защото така. Не ги изнасилвай. You have saved all the children. Save them. 518. Мисля, че имам повече. Never mind. You have... Аз пък между другото обикалях и събирах по земята толкова useless неща и викам на Георги, това е толкова useless, защото никога не ми даде го ползвам, ето за какво са били неща. Да и чум. Вау, това не работи, както си мисля, ще работи. Тук има hidden такова, ама не помня дали е тука. Това изглежда тук игра, където би имал hidden такова. Ако идеш наляво, къде са балоните. Аз не мога да прескоча на нищо, ще малко че аз не мога да прескоча на нищо дали. Окей. О, да, Не, отгоре наляво, горната платформа наляво ходиш. Wait, аз как трябва да се кача де факто? О, трябва да... При оръдието е нагоре. Няма да коментирам. Аз не съм... Brother is into. Аз въобще не съм на горната платформа. Ева, они какво? Нищо. Иди наляво сега. Продължавай наляво. Yep. Thank you. Продължавай просто. Добре, има парти пицария. Колони. Съсипа бойните. Трябва да си бърз да я вземеш. Не, върни се и се върни пак. Би трябвало да го ресетне. Надявам се. Това беше fucking unsettling, аз просто се изплаших, че видях Майкъл fucking Афтън. Ти може да вземеш шапката от него, ако си усещаш бърз.
Да, ресетна съм музиката. Не знам за това. Мисля, че и него ресето. Ще трябва да идеш додолу и да скочиш и да се Ясно. върнеш. Трябва да си бърз. Ще се опитам, защото то ми ресетва момента на всеко такова. Не. А, What if I just пропуснах. jump in and die? What if I just... Добре, I'ma kill myself. Shut the fuck up, да много дразни, че има това fucking диалог, където ми прави всеки път, като го игра. Yeah. Man, shut the fuck up. We're tryharding this shit. We're not saying the wall, man. Mama raise the soldier, not a bitch. Of course we're tryharding this shit. What do you mean, try? Fucking игра за деца, момче. On You're God. telling me I ain't tryharding this shit. Интересно ми е, че дори не е като примерно Old Man Snake, където трябва да джумпваш и да се спамиш спейса, че да направиш този глич и да отидеш до това. Ами е просто минаваш. Най-мин, to be fair, сигурно не са искали Easter egg да е като, или по-скоро... Иди до там и чакай. И после, Easy. Thank you, Michael. Си знае. Thank Си you, знае, Майк Афтон ти даде шапка. He like, here's the hat. He's capping. Here's the cap. He's capping. Yeah. Окей, сега всичко ще е fucked up, като влезна обратно, нали? Не, просто трябва да себеш всички остане. Ако са ти останали шапки да ги вземеш, я отгоре. Не грие това, Има врата, Има врата. Моята не мога да скъсам. Не, има врата долу. That nigga alone, won. Easy. 6 out of 5 hats collected, damn. Wait, трябва да се изпикая. Yeah, go peace, the peace accent. Това сигурно ще ми е първата игра, която ще довърша на FNAF, ако изключиме Sister Location. Не си ли бил първата? Първата Поне. бих нож 5, ама не ми се правиха нож 6 и 7. Аха. I don't have the right item. Как знаеш за другите, че имаш the right item? Fucking nigger are you? Okay, cause a distraction. Все още сме... What they painted over these creepy mirrors, but they could have used a better color. Аз докато го правих с Георги... Wait, това не мога ли да го дистракна с телевизора? Wait, аз actually не съм там, където искам да съм. Аз искам да съм в kitchen. The reason to use vents here shall Mr. Chef's place. Когато го правих с Георги, това правих fucking протагониста да звучи fucking sassy as fuck. Бър. Wait, kitchen де факто не прави ли? Ясно. Wait, не мога ли да използвам това за distraction? Oh, what the fuck, какво е станало с вента горе? Идея. Не помня. Не, нищо, просто това се представи така. Power supply. Wait, да. Нали ми стигна за това? Не ми стана за едната при тях, примерно тета. Или някой от тия, където не може да оправя. Power supply. Намери ли къде трябва да слагаш? Find a way to cause a distraction. Сега ще не помня как е. Това Фрогърс. Трябва да върнеш. Не, на масичката трябва. Пред тех и нагоре. Че те не знаят, че те играят с fucking Crossy Road. The Crossy Road Champion.
never mind. Какво? What? Who? No, I didn't say that. I didn't say that. Бро да коси Road Champion. Какъвто е корки в клипборда ти, бро? Не знам, че мислех си, че когато цъкна shit с скриншот, пак ще ли го скриншот. Знам, че просто праща рандъм корки. Добре, това е тъпо, защото цъкам W, нали, за такова и то тогава се спава другата пица и тя отива нагоре също. Yeah. Чакай. Миризма я знам. О, не. Това не е good. О, fucking hell, видяко. Сори. Тук съм. Какво стана? Миризливка. Веднага И я при мен се усетих, каже. като ми влезна в стаята. Те, ли като са стресирани и издават една миризма. Yeah. И аз винаги знам когато са близо до мен, защото те като са покрай мене, нали, издават тази миризма. What the fuck, what was happening? Strong to con also? No reason to... Whatever. Yeah, anyways, maybe I can use some help to distract Jeff. Maybe трябва да биеме тази игра, защото това е елементарно и подобелно и вършиш супер тъпо. Just win, bro. Just win. Което аз съм в средата и трябва да ставам да се игра по препици на човек. Не знам. Не помня. О, ясно. Добре, тази игра има много малки тикове. Това е проблема. Не е като fucking Crossy Road. Yeah. Където ти учителя и пътите толкова бързо. I'm going to do this way. Sure. Би трябвало да има. Не съм сигурен. Или High Score, може би. Има high score. Да, да. Вау. Разбираш се на fucking кавишко. Омага, то добавя нови такова, то дори не... Омага, тук дори нямам къде да... Дори нямам къде да почина вече. О, вау, изведнъж съм махна този distortion. Never mind, продължава. Просто
става все по-зле и по-зле накрая се сега трябва да реша. О, нямам шанс. What? I've been grinding Crossy Road. Това ще стане Crossy Road шампиона на края на тази игра. Рио! О, чак това трябва да я карам. Окей, това ще е последния. Това е разписал. Може би ще... Не знам има ли край или няма. След което actually ще започна да търся distractions, че... Yeah. А ти Джеф ли трябваше да стракнеш? Мале, аз не помня. It's fine, don't worry. Аз не искам да ми помагаш и толкова без това. Аз искам да си за емоционална подкрепа, когато почна да учи и своя педерас. Sure. О, мъка, пребързах. It's fine. Кажи ми, че е достатъчно. Окей, имаме почти всяка... Даже мисля, че имаме... Не, имаме почти всяка една игра от тук, която може да такова имаме. Шурли? Не. О! И тук имам нещото за това. А, бутовките отиваме. За кого се летят? Аз опитвайки се да не правам... Всички машини. Пак ли съм аз? Goated. 10, 10. Goated. 10. Bro, the goat, bro, he the goat. Goated. Goated. Е, Goated. damn. This is my goat right here. Goated. Това е писано. Дем, ако беше дал поне 40 или 20. Аз My не мисля, goat да, не мисля, че това е достатъчно за подер. Wait, мисля, че има повече. Не. Someone working за трябва да бие 70%. Достатъчно ли е? Of course. And it's so fucking bad. It's fine. It's fine. Почти съм победил последните две игри, където ги бих. Okay, so трябва да find a way to disconnect. Той каза, че maybe I could use some help. И каза нещо за мишки. Но мишки? Аз тук лично не съм виждал. Камин. Мишки. I could never get that to tell me this place was what this place was like when I was a kid. Now I see why. Is that shit? Oh wait, what? I can't believe this place was some kind of a mythical house. Trouble, sir?
Oh. Now it's a trap, a rat trap. I bet a rat's chase will get Jeff away from that. Yeah. Okay. There seems to be a battery. Nice. Where do we find the rats though? A rat's chase. Film. A common rat trap. Jeff needs to buy more of these. Nekada treba fane še rad tamo ne... Yeah, Nikde. трябва да намеря мишка. It's me! The Disney Boss. Let me get you something you can't wash off. Jonathan? Hiding. And this place is so gross, I bet it's crawling with rats. Yeah, it's crawling with rats, obviously. No. Let's try to click. That, baby, you know what it is, baby. Never. What is he doing? What is Kadu? Аз казал ли съм на това да ходи отвън? Къде? Сега той какво прави? Рац. Повече просто не се опитвам да говоря с него. Така че съм видял мишка, той да използва трапа. Това мога да прави лъкът. Добре. Трябва фанеш мишка, ама не знам откъде. Това ми е сега. Wait a second, тук трябва да има мишка. Мисъл, това няма да е хорор игра, ако не те кара да ходиш обратно to the scary place. Това е ми. Знам, че просто... Ниши като мене. Дарт Вейдър. Аз съм ти Марта след да си работи от 10 години в хората. True, I cannot breathe. Ей, ето те! Ето те! Излезни и се върни. Издади си. Фри рад. Ей! Из фри рад. It's Golden Freddy! Хор. Знаеш какъв е проблема? Проблема е, че он е педерас, знам точно. Да няма какво толкова да търси там, а? It's over. What did I just hear? The... Ама чувства сигурност аз. Yeah. Аз моля, какво за да... Okay, actually, той ще пробви с него. Как знак ти ще ме вкарам с това? Как се знак да бъде? Ми правиш и войка, там със сигурност има няколко тупа. Това е пицария, защото няма мишка. Не мога да оставя само мишката. Мишката мисля, че трябва да оставиш при оная, къде се оплакваш от мишки. Тя е правилно.
знам къде трябва да отида. Wait, къде беше кичен? Maybe that's the kitchen. That's not that ain't the kitchen. See, Bro did not find the kitchen. that's the kitchen. Pizza. Butter. Bro thinks he found the kitchen, he did not. Аз не искам да... Имаме пица. Имаме пица. Не изяде пица. Пица. Искаме да такова да чипа. Lure the bird out. Got a pizza slice from, for that chicken. I should bring it to where that thing rests. Just hoping it doesn't find me first. Ah? Where? Who? Who is nesting where? She is nesting. She is Аз coming. мисля, че съм пропуснал тази част. Там че пропусна говор. Мисля, че съм пропуснал тази част, някой да е нествал някъде. Тя ми блоква някъде пътя си. Ево това момче, гледайте си. Чекай. Това момче диша като fucking Twitch Tier 3 покимейса, когато тя му прочете съобщението. True. Ефът му fucking мини. Как се стресираш? Yeah, байка, бат. Аз поначало не го очаквах и го направих. Втория път го очаквах и го филм. I'm just built like that. Hashtag built. Къде беше? Къде птицата? Парчики. То защо спре тока на моя майка? Чио, бро, чио. Имаш фенерче, use it. Но what the fuck, помощите? Sus shit. Да sus shit. Нямам търпение да удари някакъв мазен chase sequence or some shit. Аз го играя прекалено злиго, това не се случва много често. Някъде не се случва. Yep. Искам кайда да пусна толкова обратно, но там е малко неправилно. I guess вече ще почна да играм на тъмно. I mean, с долу в сестра пускам на толкова, колкото си нямаш представа. А файлът ще да ебеш ли после? Имам просто вкуса. Аз не знам на къде трябва да отида, къде да пътя птицата. Това виж, че знам къде. Бай, зло да пускам толкова. Тема майка.
Ще излезе. Невероятно. Ето за това Тук не се- харесвам да пускам ток. Аз мисля, че можех да мина през тия кутии. Съвсем бех изключил, че не мога да мина през тия кутии. Лекия проблем е кайна това. Са лек проблем, Тук продължи. едва не цъква. Лекия проблем е, че... Лекия проблем е, че забравих къде трябва да отида. Бях в security-то, мисля. Не, бях в storage-а. Отдолу парти... Значи искам да отида при парти hallway и мисля, че в парти room... Затова мразя fucking бакстейджа. Backstage е фън. Бакстейджа е толкова наебан. Виж колко огромна дайнинг ерията той те вижда от всекъде. Освен ако Yeah. е гръб с теб. Излизаш там и момчето просто... И аз какво направя? Аз пак Съвърши. трябва да се върна там, където бях преди, за да ако ме види. Yeah. Бях да се чуя. Това проблема е, че мина от там, където аз искам. Той в момента е в парти hallway. Ти чуваш ли го като наблизо? Или е мега тих? Не, чувам го дишането. Аха. Мисля, че е в китчена, ще гамбъл, но че е в китчена, че не дишам. Ама бе, ще я кажа, what the fuck, нали го бех познал това. Добре, окей, в парти hallway искам да отида наляво. Ако нямаш нищо за пикване, не ми приказва. Ти разсеяли... Не, чакай. Трябва да вземеш... той... Не, вратата, той влиза. Урда бърда, трябва да си пица, момче. Купи си пица, Джеф. Аз имам пица, че. Директно я слагаш. Малко не мога. Just win, bro. Излезе. Ами, he kinda chill, though. Аз живея с него вече от това. Не те прибил. He's kinda chill. Okay, тук there's no way that someone ate two pizzas while running out of here. Защо не взех тази пица просто там, what? Motherfucker, какво става с този шибан интернет, майка ти да е бъгва? Кой, то вент сега не съм бил в него. Аз то вент сега не съм бил. Не съм бил в него, това е... Кой вент? Да, това е парти хубаво. Това беше заключено. That's big. Горе е едната. Door is low. Аз пак оставам със същите опции. Wait, what? Чекам, не ми ли за някъде тук? Бяга. Мисля, че трябва да оставиш. Нямаш ли место, къде си е натрупала много неща? По кучаци някъде. Има. Мисля, че там. Трябва да се остави това. Тя после ще отнема 300 години да... That's exactly how it is. Трябва да се спира, I guess. Тя къде е? Тя е Това. Аз си говоря, че аз не прави логика. Нека да го пише. Тя ще ме игнорира ли? Мисля, че би ме игнорира.
всеки случай want to be scared. Окей, сега. Какво звъни, бе, братле? Има телефон. Phone ringing. Yeah, phone link. Hello? Hey, I know you are doing great. And the animatronics aren't really... Oh yeah, have fun. Ой, чакай, защо това не е направил? Време ли сте спорили в майката ще? А ти да реално трябва да некъде да май търсиш. Бе, то как го знае, бе? Не мога да ти кажа, че дигаш шум и мисла. Мисля, че моя дига някакъв. Я ти дигаш шум, като се движиш. То бар долу не е за такова красиво. Той е задобрял. Той пич беше факъл задобрял. Той пич беше факъл задобрял. Той пич беше задобрял. Вау, той actually чекваше. Вау, окей, това е. Вау. Това е. Дори не знам какво да ти кажа. Да, какво направи? Дори не знам какво да ти кажа. What the fuck, що ходи така? Що ходи така? Така ходи. She just tweaking, bro, she just tweaking. Какво е така, ето сети нещо ливаво по него? Ребята. Да знам. Аз мисля, че чика... Що tweak? Че, motherfucker, видя ли го? Fucking, аз си мислех, че аниматроника ще спешва, защото това е някакъв вид като си. Не. Това и ADB трябва да се пребатка. Такова tweak. Влезе в кухнята, маняк, защо беше в кухнята? Защо са два? Защо са два? Защо са два? Не беше ли достатъчно да гледа? Виж колко е малко това, защо са два? Как ще не ролик ли мисля, че да има голям теншън, това са перфектно за това. Това трети вече ще се кръвна. Влезна ли в кухнята да търси? Не мога, то без знак. Ето, влезе. Да се баха, виж го се баха. Виж какво почва да прави, виж какво се Не, няма се баха. Чакай, не знам дали не ти става. Кажи ми, че не си в чека. The door is locked? Some storage. Oh wait. Wait, това означава, че чика в... Здравей, хайде да се продължим conversation. No, О, тук беше. той е било бейт, защото той издавал звук. Ясно. I feel like I could get swallowed. Get swallowed in... Go to the entrance. Не се спъвай, бе, не се спъвай, нещо. Моля се скрия където беше тук. Защо не мога да се скрия където беше тук? No. Go to the entrance. Кой entrance? Аз знам, че е просто. А това бейт, това не е ли бейт?
Остава, ако ги не сопнеш и излежат капаците. Не знам, че искам да кажа. Много напред се стигна, че не знам. А ти виждаш тук цялото това червено покрай екрана ми. Аз къде съм поемал демидж, аз не съм поемал. Да, дамаш ще трябва да. Аз в тази игра, ако поема демидж, умирам ли си? Я. Би трябвало. Сега то педерас. Аз бех в сандвич, аз нямаше какво да направя. Трябваше да се рекрутирам. Go to the entrance. Много лесно като долу чонка. Ще прибия някой. Само аз не чух това. При мен не чух нищо. Ой! Чух врата, мисля. Чух. Дори се. Не се върна той мачи в тази стая отгоре. Пребегам, мисля, че пребегам. Аз вече всеки един от денигите напълно в началото. Нека си всеки бега навънка и излиза. No, actually. Aren't you coming? No, I'm No. looking for my dad. He's wearing a blue shirt. He has brown hair. Have you seen him? Nope. Seen Chip? We were in the arcade when the power went out. No, I haven't. Do you think he is... Добра. Знам, че просто те прибива до смърт. Wow, to death. Не, това ще не хвани, това ще не хвани. Yeah. Той скеп, нали? Още ли те гон? Дали знаеш, че си там? Yep. Nice. Wait, аз съм толкова прекъснат това човек. Трябва да е някакво чудовище. О, wait, очевидно това е грешно. Fuck. Are you still there? Чика, как се паникил съм? Сега се паникил съм повече от нея. Аз се паникил с повече от нея. Не видях това просто. И рандом ли беше там? Той продължава, пише Сега escape. той ми отвори врата. Да, той ми отвори врата. Това, че седи.
Фак, ставам зле. Тук съм. Окей. Also тук пис. Оказало се, че моя не иска да минава през новата врата, която ми се отвори, ами всъщност му се ходи да спи, така че ходи да спи. Това момче слипи. Буквално можех да избягам. Още нали през болпита. Това, което аз направих е, че го заобиколих. Исках да мина през чупената врата и му вика it's better for me to go. Това момче просто си е тръгнал. Very след. What does it want now? Pet the cat, pet the cat. Trash game. Without this robot, there's a button that makes it go high. Ей, то ми е такова прозореца, виж. Веднъж използвах прозореца и... Таванския прозорец използвали. Не, съм използвал само толкова прозореца. Сега ще ползвам Мисля, всеки че един от таванския. прозорец. Това е буквално шако main the game. Защо сме спуснати така лампи? Това време. Момче просто chill like that, защо искаш да се отръваш него? Already followed that once didn't go so well last time. Well, we ain't following it then, what? What the fuck you mean? Go find mom. Мамо! Усещаш ли някак си, когато прави секс с този мъж и който нали баща ви и то започва да... The pictures of my family, mom and dad at Halloween, grandma holding me as a baby. Така и така не съм виждал тази grandma, да бе. There is no grandma, момче. Grandma actually got in 32. Mom keeps her wedding exclusive. Speak. Ой, what the fuck, чакай. Че, what the fuck, man? Момче го гангва тая ръв. Как да те удара без да си храсна? Фани с хартия, фани го с хартия. Ако не е много голям. Супер, искам максимум 2 насекоми ще. Ще сложа табелка, на която ще пише максимум 2 насекоми площ, защото аз тук не съм тук. Бева, през 2 минути ми се налага да убия нещо или да отида да се изпикая. Тебе те гангва тая ръв. Ано ме гангва тая ръв, това беше огромно, бе, му се разпадна с един... Ма какво беше? Знам, беше... Окоп? Летящ? Вече на летяща хлеба. Нищо е чудно да е. Ама... Ано. Умря прекалено лесно. Бръкнах си каквото. Good morning, Cosworth. Ако ще му видя, ако такова утре не е там. I'll just kill myself. Good morning, Това ще бъде като е от Dragon Ball. Ще пъкна. Good morning, Cosworth. Are you ready for breakfast? No. I think I just ate at school.
Не, аз го правих много съси, като говорих с Георги, правих гласа му го правих. Чай си взема тъпия телефон. Стой. I think I'll just eat at school today, if that's okay. Че да го направя гей as fuck. Спокойно го правих много съси. Sure, honey, have you made any new friends yet? Well, there's no one new. There is this one new guy I can seem to get away from. Now, Oz, that's not very nice. Maybe he just wants to be your friend. True, the good ending. In The any friend case, ending. it's only your second day. It will get better. Не е предвид аниматронико. Чак малко, че не загрях шегата. You just have to take it one step at a time. Go to school. Добре, защо не го последвам? Какво мога да се обърка, ако го последвам? Нищо. Surely. Oh, wait. Nigga, where the fuck is you? Това, че просто се е изпарил. What? Я да мисля, че е тук. Аз ли съм ретард? Wait. От моята стая то отиде в таврата. Am I tripping? Че са диспълнал. Буквално го няма никъде. Освен да е в килера, не знам къде друго не може да е. Ще пробвам килера. Nope. Как е тази кукуда? Аз съм объркан. Не мисля, че мога да намеря. Не мисля, че мога да намериш. Може би имах опция между това да отида при него или да говоря с майката. Може според мен това беше, според мен. Не трябваше, защо следят ти обжекти? Трябваше да отида при него, аз исках да отида при него, actually. Просто да ми удари някакъв fucking evil speech. Wait, мамо, аз малко се бъркам къде исках да... Обаче живееше в една къща 25 години и си някакъв, къде да фък беше исках да сега? Ето. Ай го е. Виж какво бели има долу. You might be a 6th grader now, but you can outrun a mom's smooch. On the lips, do it on the lips. Be good today, Oswald. Чакай, получавам дуалсо. Добре, опитах се да го обърна наобратно, за да видя нали означава нещо това име. Remember that Dualso. I are always here for you. Bro hit that wall. Ай, със сигурност това има значи нещо. Въпросът е какво? Виж го fucking как изглежда като fucking child abuser. И виж го как като гледа към... не към нея си му свет като чита. Чета чиз в момента. Аз се опитвам да го чизна леко. Motherfucker walk-in буквално. Буквално като види жената, като види блондинката и walk-in да го е. There's a picture, my god. I wish you would believe me about that. Damn. But do you though? Добре, тук няма значение където има ляво и дясно. School. Then I wanna go to the library. Better jinx cat by pressing K. Опитах се. It's Oswald the Ocelot. Looking for a place to mold. Да опиташ стане future rapper. Damn. Ocelot won't have not even to that Dion. Имам чувство, че пак нещо ме геймфам, sorry. Не мисля. I guess you'd be the expert. Brother getting gang from bro. Ой, той какво ме направи? Аз не видях, аз ме четох текста. Ударите с нещо. What the fuck е това? Това ти трябва, by the way. Да, той ще ми даде експлозивки, hell yeah. Йо, ново клипче на My Nigga Trick to G как се бие срещу Дариус. This will be fun. Това момче трипна ли те така седи? Видявам с всички се едно са някакви маски и та се едно нали е зайка. Mrs. Meeham's... Get Mrs. Meeham's book from the principal's office. Може да вземе на това предеращината. How can I say that if I can barely even get through school? Come on, Oz. Like mom said, one step at a time.
Просто ако влезе в класна модел по грешка. Моля ли влезе в класна модел? Искам да влезе в класна модел, просто съм fucking the class clown. It looks like there's a pep rally on Friday, should be really fun. Батерии. Просто крада на някои батериите, бе. We have more trophies than the high school team. Yeah, това е kickball. Who cares? What the fuck watches kickball? Won't be sharing any of the new sketches anymore. Don't want to see these monsters at school. Треки Playboy карти са. Hey, what are you doing outside of class? I'm getting a book for Miss Meacham. No, you're not, kid. You're helping me find the key to my office. Oi, I got locked out my office and I went to get a SNA when I went to oversee student behavior. I'll look around. Аз вече... Да ми каже, че аз буквално цъкнах всяко нещо, което мога да се цъкне. И ми каже, че сега с ключа се е спавнал зад мене някъде. Are you fucking kidding me? Ключа е някъде в една от стаите, мисля. Или тук до стената. Его е. Oh yeah, makes sense. Makes sense. Само да вие другите неща има тук VHS-те. Voucher Validator. Добре, кой би изпуснал това училище, между другото е fucking пократително да го е. Това училище е козматор съвшит да го е. Бра. Как ще е отвратителен? Двора има отвратителен. Училището няма пари за екскурзии, затова ходят до плажа, затова ходят в парка. Бра, това го пращам на Георги. Това е специално for Георги. Него е. След това ще отида до библиотеката. If I squint, I can see my house from here. Really? Аз просто виждам зеленина. Certainly took your time also. Sorry, Mrs. Mitchum, I really needed that break. Сета, чакай малко, аз не съм ли 6-ти клас? Здравей! Момче, да ризъпна ли барито, момче, виж? Да ризъпна ли барито? No. Do you ever feel like something can happen to you, but you feel... Well, objective go home. Аз kinda actually искам. Дай ге за да прогресирам историята. Аз искам Dylan keeps trying to... Къде? Which lockers, bro? За кои локъри? То не беше ли? Окей, whatever. Whatever, I don't care, you fucking bitch, I don't give a shit. Ой, тази врата, какво зад мен? Това е двора. Ипси.
Това е мое... Защо се осъществявам раницата в двора на училището, преди да отида вкъщи? Go to the library. Actually... What the fuck is that statue? Actually, we go to the library. Дори не мога да влезна. Играта ми казва не си го и помисли, момче. Играта ми казва не си го и помисли. Директно трябва май да се прибереш, не биш, че го правиш. Играта просто ми каза не си го и помисли. Иска да се взема от тони фъканите експлозивки, бе, I guess. Such a night 3, fuck yeah. Fucking hate this shit. Looks like it's roaming around the house again, trying to find a way out of here. Of course. Ами натика. Не го чувам тук, така че предполагаме сейф. Го чувам и тук, така че предполагаме сейф. Горе ли го чувам? Никаква шанс да го чувам фатика. Ако го чувам фатика ще е супер тъпо. Окей. Защото вратата не беше пусната. Screwdriver. I can't use that here. Really? Въже, сетих се. Рол. Кажи, да. Изи. Окей. О, ще ми свършат ескейповете, нали? Някой път ще трябва да мина през цялата къща. Край това педерас. Wait, къде искам да отида? Go to the ball pit, of course. Wait, what about the library? Wait. What if we... Okay. Alright, damn actually. What if I can go to the library at night? Only the warden с нещо. Гледа, чака, не мога да отворя. Go to the top. Окей, I guess ще играя по правилата игра. I guess ще го направя. I'll do it. Oh, what? Твам, че спи. Не, вратата. Wait. Айде. Ма не мога да влезеш от тук. Wait, ние сме от бъдещето. Не, какво мислиш, че ти казвам от началото на... Не, аз бех разбрал диалога грешно. Значи, аз съм казал на някой яка ретро тениска и той ми е казал, че излезнала преди 3 седмици. че ти не гари. Да, не, аз съм го прочел, но просто не съм разбрал кой какво е. Разбираш ли, тогава ми е било още объркано. Просто ми ни. Oh. I'm a loser. Но това има някакво значение, това има сигурно, но... Това не е добре, някой поръчал пица. Не, значи какво значи това? You know what that means, nigga, you know what that means. Wait, това ли има Люсир? Ставам just... не, customer list to be really simple. Wait. Марто? Възможно ли е да променя бъдещето така в тази игра, че просто тази пицария изглежда fucking мултимилионен мол? No. The pizza used to be
lot better back in the old days. Алай, между другото, някой се свършил и ме е поръчал пица, което сигурно е зайка. Ти мога ползваш това да звъниш. Това не е добре. I thought I have admit ever since Jeff took over it got a lot cheaper. Quantity over quality, I guess. Евма как FNAF просто се държи от някакъв с на име Джеф сега. Ма не имаш Джеф? Окей, whatever. Мисля, че няма нужда за да ходя обратно в мазето, но I guess всеки найт мога да експлорнем, нищо не пречи. Същите шеги. Same old jokes. Оя, what the fuck, не го пускайте тук. Wait, ако правя някой от тия игри, може би ще мога да ги махна това и да ги играя и в бъдещето. Makes sense. Makes sense. It's not that deep, brother. Иначе започнем да интерактвам с нея, you know. It's not that deep, trust. Че се опитвам да убедя, че it's not that deep, когато maybe е that deep. No, виждал съм Ника, it's not that deep. It's that deep. For me, it is that deep. Анкраме си. Whatever. We're back at it. О, просто обичам нощта. Просто обичам се, дените стават все по-къси и по-къси. Това въобще не ми дава никаква почивка между нощите. That thing came from the arcade last time, maybe it's keeping that there cheap too. Find a way into the arcade. Чуваш ли от това, педерас? Yeah. Че изчакам да съм махне. Той мога да дойде и тук при тебе. Well. That ain't gonna be fun, is it? Nope. I'll just wait for him to get out. Patiently. Не мисля, че искам chasing sequence за една права линия, която трябва да отиде и не знам кой има напред. You should chase yourself down. Излизам. Ева, кой звъни, бе, мама му, деева, бе. Пак ли извадат на това в кухнята? Да. Ой, чика, успокой се, или това не е чика. Ой, видява. Yep, бегай, рън. Fucking godness. Окей, как ме видя до? What? Той просто се обърнал рандомно. Okay, I'm just I'll fuck around a bit and then I'll find out. И ето ще кажа, гледай да не те сгащи пак. Hey Jeff. Prank calls in this era? Децата днешно време се събират и си гледат TikTok на телефона. True. Но той това в момента не е настояще, like. Това не е 2024, surely. Това е like... 2300 год. Early 2000s. Виждал ли си ми телефона? Look at my fucking phone, nigga. Pick up the phone, baby. Does it look like 2022? Yeah, това е iPhone 2024 SE, on God. Знаеш какво ще е забавно? Това да не ме кямпи. Twitch chat plays FNAF Shut the IRL. О, не. Скара ми я къла, момче, пък Чак, скъса.
I rigged Чакай, my... чакай, чакай. Окей. Чакай, че трябва да слушам за теб. Ето е тука. Замина от другата. Да, вече казах. Некъв е поставил пост в Twitter, пише I rigged up my house so that Twitch chat could play FNAF IRL. They swap cameras and close doors while I run around in the dark dressed like a bear. Oh, what the fuck is you? Who the fuck is you? What the fuck is you? Ah, it's my nigga. Why? It's my nigga. He is the goat. He's you. Like... Fucking seriously? Fucking seriously, bro? What the fuck should I do now? Find a way into the arcade. Kill yourself. Actually, kill yourself, Sastia. You should figure it out? What do you mean I should figure it out, nigga? What do you mean I should figure it out? Look at what I have. Look at... Oh. Oh, use the Freddy mask. Use the Freddy mask, you moron. Whore. Why am I not using the Freddy mask? Why am I not using the Freddy mask? Това е tradable item, не е usable item. Going to... You get it, my nigga? Well, I'm get going it? to say some words, nigga. I'm going to say some words. Does it start with a N? Oh wow. The- When our town's retro shop got new Mechacentrix robot that promised me he'd take me to go see it. I wanted one so badly, but Dad didn't have any money. Somebody bought it few weeks later, and I thought I'd never see it again. Виж бащата, by the way. Това си ти, когато кажеш на детето си, че няма пари за тази играчка, защото Genshin Impact New Трябваше Asian Buddy. гамбона, трябваше. I had to, my son, I'm sorry. That was the one who bought it. He worked overtime every day for weeks just so he could surprise me. I was so happy. Bro, what the fuck? Това просто ми waste на времето. Това не ми каза как да мръдна робота. Useless word, bro. Локално. Like, who the fuck cares about your father, момче? Who the fuck cares? When our town's retro... Добре, това че го... Okay, whatever. It's no use, it's too heavy. A coupon for dogs... For Toxis. For Foxy's pirate... Walls. Toxic. Prank calls in this era. Okay. Нещо, което може да дигне... Питам се да мисля, бе, трябва да спрем пауза. Мисля, нещо, може да дигне нещо. Surely, това трябва да го дистракна по някакъв начин, maybe. Let me try something. А топа точно тук сега ще влезе. Какъв той едит, бро? Сега ще трябва да изчакам да се разкара от тук и да изчакам поне 6-7 секунди, където да е баш на вратата да го активирам това. Освен ако не реши да се върне, представи си, че ще се върне. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, I think that's enough. No reaction. No reaction whatsoever. No fucking reaction whatsoever. Бро, разкари се. Моля ти се. Моля ти се, разкари се. What the fuck, нещо ми... Може и да е вятър, нещо ми... Или може аз като съм преместил с това, нещо ми помръдна предетата и си към what the fuck. Окей. Ти... Нещо ли ще ми даде ги пусна върху него, ако е нещо такова? Окей. Това е го-хардо, твърде го-хардо. Тя го прата на Георги. Я. То fucking shit, бос. Wait. Да знаеш, че е дълго клипче. Това как да го... Трябва го фиксна. Бота не го ли фиксва автоматично? Не знам. People check it out. People always ask me why they call me. People always ask me why they call me the Drink. Well, here's what happened. Това е ту хардо. I came back from the future, and Frieza was waiting for me. And this nigga said,
You think you're the drink, bitch? You're not even the cup. This nigga got a middle bump with a low taper. This Това nigga's е the пик drink. Dragon Ball. This nigga's Con- liquidity. He can't be a solid. He can't be a solid. Flames. They call him the what? When I was a kid, niggas call me the juice box. Now I'm the drink. 21 Savage will never, момче. 21 Savage will never. It's the cup. Никой пък е презасирал на нещо, докато го е правил. Некой имал май твърде много да дринк. I am the cup. I don't give a fuck. They call me the cup. When my son was a kid, They call me the cup. and at his Riz. Don't tell me that shit isn't skibbity. We in the club popping bottles like 50. No cent, it's 50 down. Why all these bitch niggas running their mouth like. They call him the Това е Dragon Ball, ако беше пик. Insane shit. Yeah, A Twitter photo някога... of me that always keeps with him. I have his eyes. Object 2 out of 5. Wait, what? Портмонето е Object 1 out of 5. О, това разкрива нещо. That always takes a photo of me on the first day of school. It's kind of embarrassing, but I think it makes him happy. Бро, ако това те е злепоставил 6-ти клас, мене мама това ми го прави до 10-ти. Момче е просто посяснига. He wasn't able to take a photo of my first day this year. Чудно ми е защо ли. Remember hearing a kid in the arcade. Че ли го моя какво каза току-що? Какво каза? Рандом ли, докато си бях в ментор, моя вика I remember hearing a kid in the arcade. Да. Окей, бро. Рандом ли да си спомняш как да разкараме този пич от тук, защото това с телевизорите не проработи, аз де факто нямам други идеи. Не, моля да заобиколиш през някои от вентовете. Не, това е идеята. Виж как е тук. Виж как е мап. Sure ли мога да Тук тази отвориш? врата е затворена. Sure ли мога да отвориш някои от вратите? Не, тази врата е затворена. Иди в парти рум. Я? Иди в парти рум за малко. Там Но те е заключен. Ой, заключен ли? Не. Да, всъщност да. Парти рум е заключен. Там трябва да идеш, ама... Парти рум седи fucking Не loud. помна как съм видел. Само че бях... Виж го. Same nigga. Това fucking педерас. Това е такъв fucking педерас. No arguing there. Door is locked, сериозно? Това е security door, yeah, makes sense. Wait. Не, молите се. Окей, nice. Снимка? This is a picture of my family on vacation that normally carries this. Това що са чуток си... Не, това не мога такова. Тук може да се криеш. Погледна ли фризер дора? Да, горната врата. Първият път, когато бях сега не. I'm not sure if it's a freezer or the aspect. Защото тук също трябва да... Трябва да стигнеш до аркейда, ма не помня как. Трябва... Трябва да се върнеш тук. Surely. But it's like... Че пак да си искате идея. Hello. Та изобщо гони ли те? Мисля, че ме гони. Мисля, че Кайна ме гони от по-налай. Мисля, че прави звуки, он идва. Мисля, че тази си ме гони, братле. Кеф ме как мога да виждам. Добре, представи си това ти го правиш тъмницата, как си в такъв шкаф. Добре. Но мисля, че чика е low-key freaky. Фрик, онго. Let me try the party room. Let me try this. Okay, това не мога so much. Phone? Окей. Това е fucking тука.
Ти какви айтем имаш? Не е много полезно, видях нещо, което мога да взема, ама то fucking кямпи парти хол е, то фермата, ама. И аз така и да не знам какво да направя, защото... Имам... Само една идея, ама той сега приближава, така че не мога да я направя. Добре, най-сетне излезе от парти хол. Общите кемпи да го е. Абсолютно fucking мазен кемпер. Добре, че е 2D, защото това принцип е Resident Evil type геймплей и това малко ме... Бра. Тя прави шут, не да дойде. О, вау! Знам, че директно при теб ли дойде? Бе, това момче директно отиде към шкафа, аз си направих шума в пъти хол, и се върнах тук и влезнах към шкафа и той... О, вау! И сега пак знай къде отива. Е, там къде ти трябва да видиш. How is this so fucking insane? И как чика беше там, it's so fucking bad. Going to think a bit, какво мога да направя? Както нямам какво да направя, сега там е единственото. Мога да представя време, ако ми е скучно, мога просто да направя, да взех нов айтем, ето този. God damn, виж майка му! На майка му не е рус? Това е черно-бяла. Мисля, това е просто нарисувано черно-бяло. Виж, god damn! God damn, че. Okay. That took this picture of me and mom on our last beach trip that and I got to the sunburned. Чакай, what? Разсейвам се, момче, разсейвам се. That took this picture of me and mom on our last beach trip. Dad and I got sunburned that mom kept calling us a pair of lobsters. We should have reapplied sunscreen like she said, but Dad and I were too busy swimming to remember. Not sure why mom puts up with us sometimes. Wait. Това пише в fucking Discord, където го... Кой ти трябва всички? Един където е в миго и просто си плезе език и се върти настрани, ако се сещаш, един черен. Има котка. Просто ще направя това с... What the fuck? Окей. Surely вече са се махнали. Surely мога прогресираш. Thank fucking god. No. Nice game, nigga, nice game. О, моля. Аз би точно път се Ти взе ли она ръчичка дългата? От офиса на директора. Просто взех я просто. не трябва да я ползваш на един от вентовете. Мисля. Къде ще ме върне? Плис не ме връщи много назад. О, не. Go to the boat. Fuck me. Okay, so basically трябва пак да видя... Окей, it's fine. Виж, че това е достатъчно за деска. Fucking dead. Беше малко лошо дет от мене, но... I mean, to be fair, че like...